Не ми вярвахте, че акаунта му е истински. Ето, 25к. Вижте, сега ще видите героите му. Ето тук първо започвам с стара малката Шери. Тук има трудка. Ето тук. Ето ме продължението сега кода. Ето тази паш. А само си ги показва с всичките герои. Ето Биби тук ми е. Малко се чувате с Дик, но просто ми любим бро, защото имах мутацията му и за това. Остават ми само 9 броуъра, Амбър ми остава доста маничко. И ще видите за кои броуъри събира. И най-добрият ми приятел, извинете. Ето и най-добрият ми приятел. Ето този Лайгит. Хайде, чао!